Гърбовски директно. Остава да видите. Актрисата Луиза Григорова за новите секс-символи, лудите години и голямата слава. Добротата ще спаси света. Или как ученици правят благотворителност. Да дарим дом на едно българско семейство. Така, 3 непознати момичета, ученички в студиото на Гърбовски. Александра, Виолета, Радослава. Александра, Виолета, Радослава, не така? Защо сте тук? Бързо ми обяснявайте. Защо? Защо искахте да сте тук? Защо сте тук? Защото искахме да направим нещо много добро. Много добро? Какво е много добро? Аз скоро не съм срещал много добри неща. Давай, разкажи. Ами да осигурим дом на семейство. На кого? На семейство? Някой от вас? Не. Вие си имате къща, нали? Да. Ние си имаме. Разкажи ми историята. Искате да осигурите дом на едно семейство? Да. На кого и как разбрахте за това семейство? Александра прочете в една статия. Саше? За семейството, как са били изгонени от брата на мъжа, който е психично болен. И там... Това е история от вестник, така ли? Да. Семейство изгонено от къщата си. Да. И? И ние решихме да направим добро за тях, да имат къща и събираме всичко възможно. Не го обясни добре. Значи, те са се пренесли в друга къща, това семейство. Да. Те са от Кубрат и всъщност от село Юпер. Юпер или Юпер? Юпер. Според мен е Юпер. Значи тези хора сега имат нова къща, нали така? Обаче тя не е тяхна. Човекът, който ги е настанил, я е обявил за продажба. Колко пари? 1500. 1500 лева къща. Да. Това е цена точно там за Юпер, за България, за тази част на континента. И вие решихте какво? Ми решихме с помощта на приятели, на училище. 132 училище? Да, 132, да помогнем на това семейство и да стане възможно. Вие да съберете парите за къщата? Да. Вие, защо го правите това? Защото... Събери пари да си купиш нещо за нова година. Защо го правите това? Предпочитаме да помогнем на хора, които са изпаднали в бедания, като имаме всичко възможно, което ни е. Да. А те са останали точно без дом, сега точно преди празниците. Да. И това е много... С две малки деца, особено за децата, е доста... Вие виждали сте ги тези хора? Не сте ги виждали тези хора. Къде път така? Може да е някакво мошенничество, това някой да събира пари като телефонна измама? За да трябваше да го прочетем в този момент надали. Надали, нали? Надали. Да. Точно преди коледа. Колко пари събрахте деца? Близо 200 лева. 200 лева? Да. Приближавате се 1500, 200 лева, 1300 Да, приближаваме се. Като си има в предвид за една седмица. Нямате и много време. Да, точно това е. Ако имаме повече време, може би ще... Искате ли някой да ви помогне? Моля? Искате ли някой да ви помогне? Бързо ли говоря? Искате ли някой да ви помогне? По принцип, да. Да. А не е ли по-хубаво вие да си свършите всичко? Предполагам, че във вашето училище има ли деца? Има ли деца, които имат телефон или дрехи, които горе-долу струват 1500? Да, има, да. Има. Това означава, че ако някой го съблечете и му вземете телефона, ще може да купите къщата. Ма той не дава да се съблече. Те не дават пък. Няма как. Добре, аз ще ви помогна. Няма да разбрахме пари, ще дам аз още 100 лева. Става ли така? Обаче аз не искам да върша цялата ви работа. Ако ще е ваша тезата, нали? Мога да помогна на деца. Ако взема, аз ще кажа, ти взема на децата мечтата, те да помогнат. Не така ще кажа. Така ще стане, нали? Да. Значи имате вече колко? 200? 300 става. 300? Значи 200 и 100, 300. Откъде ще ги вземете другите? Ние все още не сме спряли. Вие правите нещо като кампания, нали така? Каква е тази кампания? Банкова сметка, в която също да може, който пожелае да преведе пари, няма значение каква сума ще е. Сега, пускаме банкова сметка. Вие сте направили банкова сметка. Да. Пускаме банкова сметка. Искам да кажа нещо, понеже 1500 лева ще се съберат много бързо. Другите пари не трябва да отиват в някакво друго място, а трябва да се ползват за ремонт на къщата. Аз се че къщата не е добра. Да, ние това мислехме. Освен за ремонта на къщата, не се знае тези хора дори изобщо дали могат да посрещнат Коледа като хората. Дали ще имат маса, на която вземат да ги изпият на Коледа, не дей така. Не ги познаваш още. Не ги познаваш, има хора, които вземат да изпият една къща, спокойно ще изпиват на Коледа. Така че срещам непрекъснато такива. Искам само да кажа, на Коледа стават чудеса. Не защото съм американски човек и възпитаник, а просто защото има прекрасни деца, родени тук, в майка България. Това е хубаво, което правите. А сега аз ще ви запозная
с хората, на които искате да помогнете. Имаме връзка с село Юпер. Нищо не им казвайте още. Това са Светослав и майката Даниела, децата Цветелина и Наско. Наско на 6 години. С две думи искам Светослав, бащата, да каже какъв е проблема и колко пари му трябват за тая къща. И аз ще ти кажа каква коледна изненада имаме за вас. Кажи ми, Светославе. Ами, случай е следния. Брат ми е психично болен от много години и ние сме трима брати общо. Един, който е в Русе настойник, аз съм втори настойник, обаче той не иска да наслуша, иска да е властен, къщата била негова, той е бил най-малкия. Кажи го направо, той ви изгони. Той ви изгони, той тебе те изгони барабар с децата и жената. Изгони ли те този брат? Абе, той... Да, изгонена и той изгонена жената, след това ме вижда след 2-3 часа. Брат, аз изгоних, каза, не, тебе децата не пъдя. И аз му казах, ти щом пъдиш жена ми, ти пъдиш всички. Да. И вие какво намерихте друга къща? Не ги искам. Да, тук... Бяхме близо един месец по улиците и тогава намерихме, нали, за кратко време. Бяхме по приятели насам натам и просто нямаше... Запитахме едно момче в тая къща, в която в момента се намираме, пусна да живеем, пък същевременно и се продава къщата. Колко струва тая къща, Светославе? Колко струва тая къща? Отначало бях разбрал 1500, но последно, понеже по къщината, както е заведена с всичкото къщата, ми казват 2000 лева се иска за къщата. Аз ще ви кажа обаче истината. Човек, който продава къщата, разбира, че Кърбовски и екипа му се занимават с този случай и от 1500 къщата момиченца става на 2000 лева. Ще се откажете ли? Не. Светославе, Даниела, Цвети и Наско. Момичетата, които виждате ли тия трите момичета? Виждаме ги, ама малко по-тъмничко така, но виждат се. Те са белички, наши са. Значи, виж сега. Тези три момичета са от 132 училище в София. И те, милите деца, 12-11 клас, събират пари да ви купат къщата, да ви дадат пари, за да може вие да си купите тази къща, където живеете там в момента. Те събират, те знаят за 1500. Сега аз току-що ги попарих, нали, с идеята, че струва 2000, защото почне телевизията да се занимава, нещата стават по-скъпи. Това е, хората са така устроени. Кажете нещо на тия деца и деца, кажете нещо на тия хора. Има ли чудеса на Коледа или няма? Благодарим предварително. Просто съм трогната, нали? Не очаквам, че така ще стане. Да, обаче аз имам и лоша новина. Вие сте трогнати, обаче още къщата не е купена. Те са събрали само 200 лева, аз давам 100, значи до тук сме събрали 300 лева. Вие колко сте събрали? Ще помагате ли вие? Просто нямаме финанси, ама ще ние сме безработни сме. Ако изкараме днеска, какво изкараме за прехрана, за деня. Днес какво ще ядете? Наско, я ми кажи какво ще вечеряш днеска. Кажи ми бързо. Домати с ориз. Домати с ориз е изключително здравословно. Всички диети започват така. А какво искаш за Коледа? Домати с ориз. Не, чуй ме, Наско. Питате момиченцето тук, какво искаш за Коледа? Какво да ти донесе това? Дядо Мраз. Кажи, момиченцата питат там. Какво искаш? Където е дочичкото, където са. Кажи, какво желаеш да ти донесат? Казвай бържи. Богладийски камион. Да събере държавата и да изхвърли някъде. А какво иска малкото момиченце? Цветелина? Цветелина какво иска? Цецето какво иска? Тебе питат. Дядо Коледа, какво иска? Кажи, какво ли искаш? Какво искаш? Кажи. Не се срамувай. Няма те чакаме, айде, какво по мандалото? Това е телевизия, трябва да работи бързо. Камион, кукла, казвай. Кукла ли искаш? Кукла иска, да. Така. Сега, момичетата от 132 училище са направили сметка, на тяхно име е сметката. Надявам се, ние показахме тази сметка, след малко пак ще я покажем. Надявам се, че ще съберем повече от 2000 лева. Надявам се, че вие няма да ги изпиете на Коледа и да ги похарчите за нещо грозно.
И ще има дори да останат малко пари, чуйте ме, да останат малко пари за ремонт. Защото тази къща не ми изглежда добре. И защо има толкова мухи? Виждам, аз има много мухи. Прави впечатление на зрителите си. Отваряхме. Нали зимата с тия мухи, да не сте в друг пояс, тропическия. Добре, радвам се, че така се развият нещата. Това, което искаме да покажем е, че деца искат да помагат на деца и се надявам, че ще стигнем до някакво общо решение, че ще можем да ви помогнем. Пак казвам, че не може да помогнем на всички, но пък когато има такава инициатива деца, това е прекрасно. Вие сте чудни деца. Последни думи от село Юпер. Ами да сте живи и здрави и весели празници. Благодаря. Много сте вдъхновени и воодушевени. Винаги така се получава. Хората, като им помагаш или като им кажеш някаква хубава новина, те малко дори не вярват, чудят се дали е истина. Не го приемат както в Щатите или по-големите държави. Те така го приемат и ние като кажем, че правиме нещо. Какво? Съмняват се във вашата добронамереност? Нормално е. Да. При всичко, което става и толкова излъгани хора с какво ли не. Ама ние ли ще ги лъжеме? Децата ли трябва да... Не, вие вече не може да ги излъжете, защото пък имате гаранта телевизията. Няма как да ги излъжете. Ще успеете ли? Мисля, че да. С това си участие и поканете повече хора да участват. Значи това са 10 деца по 10-20 лева, още по колко хиляда деца трябва. Ние събираме в училището, но на много деца родителите казват, мама каза, че няма на кой да й помогне на нея. И на моята няма кой да й. Ама тук става дума за зима и за 2 деца и за наистина сериозен проблем. Така е. И не вярвам, че тия хора... Не го разбират. А вие пък как решихте, че може да го разбирате? Вие пък как го разбрахте този проблем? Защото, не знам, някакси може би вярваме, че ще стане. И само като си представиш как, дори за децата най-вече, защото родителите има много, наистина много хора, които са по същия начин, на същото положение. Ние не можем да помогнем на всеки. Да. Но като прочетохме статията и някакси вече мислиш какво е наистина Коледа, като си представиш как може да е, какво може да е. Как се кара Коледа без лев? Едното дете е на 5, едното на 6. Да. Първите 7 години те какво виждат? Виждат домати с ориз. И мухи. И мухи, да. Вместо да имат едно красиво детство. Трябва да се помага. Трябва взаимно хората да си помагат. Няма кой. То не е сериозно. Едните живеят по някакъв начин, другите живеят по друг начин. Те да не се срещат. Ние се срещаме. Трябва да си помагаме. Вие сте чудесни деца. Аз мисля, че отново сметката, колеги. Благодаря. Довиждане, село Юпер. Отново сметката покажете, колеги. На Коледа стават чудеса. Онези, които искат да помогнат на Светослав и Даниела Тоневи. Банковата сметка. Може би така пречиме тук да изпишем цялата. Ти, за съжаление, нищо де. Сметката, колеги, да. Надявам се, че ще съберем за около седмица 2-3 хиляди лева. Да. И след това ние заедно с мене, вие ще дойдете да им ги занесете на ръка. Аз тия пари не искам да минат през мене, нали така? Ще се освободите ли за 2 дена? Да, разбира се. Да отидете да им ги дадете на ръка, а после ние ще седиме да не стане нещо с тия пари. Ще следиме, ще питаме дали са прави ремонт, дали са такова. Ние сме гарантии на това нещо. Съгласни ли сте? Да. Така с сговорна дружина, къщата повдига в село Юпер. Много ви се радвам. Това е наистина прекрасно, което правите. Много сте мили. И знаете ли кой ви пожелавам? Вие да помагате. На вас да не се налага да ви помагат. Да, това са Виолета, Александра и Радослава. 132. Всички 132 по 10 лева утре под Мишница и ще оправим нещата. Благодаря ви още един път, Мишата. На Коледа стават чудеса и рекламите.